Здравейте и добре дошли в анализа Матрицата на успеха. Подготвила съм ви днес тук една примерна матрица, която да разгледаме заедно, за да придобиете обща представа, коя цифра на какво отговаря и съответно какво показва в нашия живот и как да се ориентирате, когато сами разглеждате своята матрица на успеха. Първо да започна с това как като цяло се формира матрицата на успеха. И именно нейното изчисляване започва с енергиите или кодовете на съдбата или на успеха, както ги наричаме, които са точно 22 и са базирани на старшите аркани от Таро. Това са вселенските закони, които съществуват в природата, в Вселената и същевременно това са вселенските енергии, които ние използваме на Земята, за да съществуваме и за да м- използваме, за да може душата ни да еволюира напред по пътя на своето развитие. М- Какво сега друго да ви кажа за тази матрица? Тя започва да се изчислява от ето тази цифра. Това е нашата цифра, първото число, което показва нашата дата на раждане. А ако сме родени след 22, съответно събираме цифрите, примерно ако сме родени на 23, то нашата цифра тук ще бъде 5, защото 2 плюс 3, 23, 2 плюс 3 е равно на 5. Това е едно число, което показва нашите лични качества. А, това тук число 3 в случая показва нашият рожден месец или общо взето, ако сме родени, всъщност тук винаги ще е числото от 1 до 12 в нашата карта и това показва връзката с висшите сили, с Бога, ангела ни пазител. И това дава разбиране на висшите процеси в нашия живот, какви са нашите таланти дадени ни свише. Ам, И общо взето, това мога да кажа за тази матрица. Тук важното е да спомена, че а, в всички числа, които виждаме тук, има положително и отрицателно направление. Фактически, всяка една цифра, понеже живеем на Земята и тук всичко е на полюси, дуално. Всяка монета си има две страни, плюс и минус. И така се завихрят енергиите на Земята. И съответно и ние, точно като тези енергии, всяка една цифра носи позитиви и негативи. И от нас зависи как ще се възползваме от тези енергии и всеки негатив бихме могли, разбира се, по определени правила, които ни дава матрицата на успеха, да превърне в позитив и съответно ни дава и знанието как позитивите да ги задържим в позитиви, а да не отиват в негатив. Затова дори двама души, родени на една и съща дата, в една и съща година, имайки една и съща матрица на успеха, те ще бъдат различни на база на това, кои енергии, по какъв начин в определения момент те използват или в случая прилагат в живота си и, и съответно какво е това, което ам, имаме да отработваме точно в този момент и кое е това, което сме успели да отработиме.
Като, пак казвам, това не са постоянни величини. Ние непрекъснато се люшкаме между минуса и плюса, между положителните и отрицателните аспекти на своите таланти, дарби и така нататък. Но от нас зависи, когато изпадаме в негативно проявление, бързо да можем да се възстановим и да се върнем в позитивно. И обратното, да можем да задържим позитивното, без да се налага често да излизаме от него. И всъщност матрицата на успеха ни показва точно именно как да се справяме с тези позитиви и негативи, така че да сме съзнати, когато ни се случват и как да запазим в позитивно направление своя живот. Следващата точка от матрицата на успеха е тази. Тя се сформира на база сбора от общия сбор от цифрите на нашата година. Пример, ако сме родени 1990 година, както съм аз, то в случая 10 плюс 9 е равно на 19. 1 плюс 9 плюс 9 плюс 0 е равно на 19. Това е точката, която ни показва каква е кармата подарена от Вселената. Или всъщност това е нашата неизпълнена материална задача от предишни животи и основен аспект на паричния ни поток. От тук влизат нашите парични средства. И всъщност тази цифра ни показва кои са заниманията, които така можем да използваме, за да отключим нашия финансов поток, а също така и нашето здраве, защото това е една линия тук, която показва не само нашето материално благосъстояние, но нашето и физическо благосъстояние. И тези два аспекта винаги са свързани. И когато човек не осъзнава тази енергия, то всъщност идва един урок на съдбата, който да ни научи да работим в положителна посока и да отключваме както финансовото си, така и физическото си здраве. И когато сме овладели силата на тази точка, то финансите започват да текат свободно и в достатъчно количество. Като тук последната точка, за да затворим този кръг, може би тук не ви обясних, но ще го направя сега, малко хаотично ще бъде, но по-добре сега, отколкото никога. Общо взето нашата матрица се състои от 2 квадрата, един основен, който току-що ви показах и завършваме, с 11-ката, хайде да кажа и за нея, след това ще ви кажа и за другия квадрат. При мен всъщност тази точка, която се намира 11, това е точка, която се получава от сбора на тези три цифри и числа. И това е точката, която се счита за най-трудна за преработване в нашия живот. Тя показва нашите нерешени задачи от минали животи, които продължават да се проявяват в текущото ни въплъщение. Това, което не сме успели да свършим в предишни животи, то тази цифра ни показва кое трябва да довършим, за да можем да проявяваме най-добрите си качества и това така популярно изказване и да бъдем най-добрата версия на себе си. И общо взето тази цифра, това число ни показва какво трябва да отработим в настоящето, за да избягваме кармични ситуации. И общо взето, докато не излезем ако останем в негатив, ако проявяваме негатива на
цифрата тук, числото тук, което са енергията тук, която се проявява, ако не успеем да изкараме в позитив, то за съжаление, ще трябва да си повторим същите уроци от този живот и в следващия. А на нас идеята ни е да градираме, да еволюираме и съответно да работим върху себе си. И за това много се радвам, че сте тук и че гледате това видео, защото вие сте човек, който е направил първата крачка да научи повече за себе си, за своите таланти, дарби, карми, родови така също уроци, предопределености и, и реално вие сте човек, който си е позволил и върви по пътя на личностното развитие и съответно най-вероятно ще намери своето собствено предназначение. Щом ме тук, вярвам, че ще му се получи много по-лесно. Центърът, който показва тук, всъщност този център, в случая жълтата четворка, при вас разбира се, ще са други цифри. Това е една точка, която ни показва как ни виждат в обществото, как се проявяваме в него. Тази точка показва нашите социални задачи и действия, които човек трябва да извърши за другите и съответно нашият социален статус, нашето, а, нашата възможност да проявяваме така способността да се проявим, да постигаме високи резултати и да получаваме съответно признание. А също така, ако положителните аспекти на тази цифра тук в центъра ако проявявате положителните качества на това число, на тази енергия, която стои в вашия център, то значи вие добре спазвате предназначението в обществото, добре се справяте, то значи ще имате успехи, всичко ще ви се случва с лекота, ще живеете в изобилие. Но ако това не се случи, то най-вероятно, всъщност ако не би се случило все още всичко това, то най-вероятно ще трябва да поработите в тази посока. И сега, може би трябва да ви кажа, че имаме, освен този квадрат, който току-що ви описах с център четворка, от същия център тръгва друг квадрат. Това е нашия родов квадрат. Ако това са нашите лични качества, това, което ние притежаваме, това, което е наш урок от сегашен живот, от минал живот, от това как ни виждат в обществото, нашите таланти, това, което ни е дадено от Бога в този живот, то този квадрат е това, което ние сме унаследили от нашите предци. Това са нашите дарби, таланти, това са нашите уроци, които не само от нашият минал живот си носим, но си носим и от нашите предци, тъй като ние имаме лична карма, но имаме и родова карма. Първо тук искам да кажем, понеже карма е много популярна дума, искам само да спомена, че всъщност карма не е винаги с негативно проявление. Карма означава взаимовръзка. Всъщност това, което сме направили, то се връща към нас. Но това може да е както добро, така и лошо. Значи може да имат както добра карма, така и лоша карма. Някои трупат добра карма, правят добри неща на земята, други трупат лоша карма и правят лоши неща на земята, дори понякога и несъзнателно, но се случва. Това ни показва какви дарби заложби имаме от предците си, какво сме наследили от бащата, от майката.
и така нататък. Сега няма да ви казвам с подробности как се изчисляват, защото трябва да ви науча реално на матрица на успеха да ставате едва ли не консултанти. Няма да ви е нужно това. Но ще ви кажа общо взето, това тук показват родовите програми по мъжка линия, а това са родовите програми по женска линия. Ето така, тези цифри тук и тези тук. Съответно, в анализа ще видите подробно описание на всички цифри, които виждаме, на всички програми, които наследяваме от рода и как да се предпазим от тях, как да не ги повтаряме. Съответно, ако забележите, че във вашия род се повтаря някоя програма, какво е програма? Може би да обясна. Това са повтарящи се случки в нашия живот. Ако, примерно, в моя род се предава по женска линия миоми, аборти, изпадане на женски вътрешности, ам, нали, всякакъв тип такива повторяемости по женска линия, в моя случай, то съответно аз или ще повторя тази програма, или имам шанса да я спра. Аз лично за това работя с този метод, защото вярвам, че той дава много, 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 много точни и ясни насоки как да спрем негативите, защото понякога има много методи, които те дават нещо като диагностика. Казват ти, в този род, нали, са се случвали еди какви си неща или в минал живот си страдал с еди какво си, но не ти дават решение. Окей, ти знаеш, че е било така, но какво е решението след това? И матрицата на успеха мен лично ме грабна именно с това, че тя ми дава знание какво да направя. Нали, окей, аз го разбирам, че имам този проблем или че имам тази дарба, но какво да я правя тази дарба, как да я отключа, как да я задържа, как да премахна негативните. Някои, примерно, много интересно, че някои качества, ако не проявяваме, примерно, ако в картата имаме лидерска позиция, както е седмицата, например, пък не проявяваме своите лидерски качества, то почва да страдат и някои от чакрите, а с чакрите и ще видите по-нататък, те показват и нашето здравословно състояние, органите в тази област, в която се намира самата чакра. И съответно, ако не проявяваме някои от качествата си, които са ни заложени, то след това тялото ни, душата ни страда и всъщност душата ни страда, духа ни страда, оттам и тялото ни страда. Може би да кажа още малко за тези родови линии и уроци. Те винаги са свързани с личните задачи, които ние имаме да изпълним в този живот. Душата ни за това, за което е дошла. Затова тя избира винаги родителите си и мястото си на раждане. И съответно тук в анализа може да видите за какво обикновено сме обидени на нашите родители, ам, и съответно как да го преодолеем това нещо, защото нашето дори финансово благополучие, нашето здраве зависят от отношението ни към родителите, особено и към майката и към бащата. А, така че имайте в предвид, ако имате високи финансови цели, но лоши взаимоотношения с вашите родители, то вероятността да постигнете тези цели без да оправите отношенията с родителите, дори не е казано тук, че трябва да сте приятели с родителите си, въпросът е да сте простили, да сте изказали своята прошка, да сте пожелали прошка и да сте направили най-доброто, на което вие сте така способни, за да отключите своя
потенциал, дали ще е финансов, здравословно или както и да е. И всъщност тези родови енергии ни дават тези насоки чрез историите на нашето семейство. Разбира се, аз ви дадох пример с моето, но съответно, нали, вашата история може да е друга. Примерно друга такава история, която се сещам и която бих разказала във връзка с финансовото си благополучие, например, а, е и с моето усещане към парите като цяло е свързано и с примерно в моето семейство е имало изселвания на хора от едно място на друго, имало е отнемане на имущество, имало е а, спор за имущество. И това са всъщност едни предпоставки. Вярвам, че не само в моето семейство, за това го споделям, не че искам да ви разказвам от моята история, но вярвам, че ще може да се препознаете и да се замислите, защото може би никога не сте се замислили по този въпрос, че отнемането на имущество може да доведе до това да не можем, или изселването също така, може да доведе до това ние самите да не можем да задържаме финансови средства. Примерно в момента, в който получите голяма сума пари, вие търсите как да я похарчите, за какво да я похарчите, къде да я дадете и изобщо тя не се задържа при вас. Това е възможно да е именно от родовата система. И аз по-нататък в един момент може би ще сложа или като допълнителна услуга, или като бонус към тази една практика с всеки според, разбира се, според неговата история, една практика за отработване на тези програми. Има, разбира се, детско-родителска карма, какви са уроците от родителите ни, след това какви са уроците от децата ни. Тук няма да изпадам в подробности как се изчисляват. Важно е тук само да завърша за родителите, да спомена, че трябва да приемем родителите си такива каквито са. Те са наши учители, макар че много често ние се опитваме да бъдем техни. Трябва да не ги получаваме, да ги приемаме такива каквито са, макар и дори да вярваме, че можем да им помогнем. Всъщност те са родителите, има иерархия и в момента, в който ние се обърнем и станем родители на нашите родители, се разбърква цялата родова система, всички страдат, никой не е щастлив от това и страдат също така и нашите финансови успехи. И съответно това, което ни дава матрицата на успеха, е един поглед отстрани, да се видим, да видим нашите взаимоотношения с родителите си, с децата си и дори само осъзнавайки къде бъркаме, то ние на 50% сме отработили тези програми негативни. Останалите, естествено, 50% е да не само да ги осъзнаваме, но и да ги вкарваме в приложение, защото, примерно, моето либе знае, че не трябва да съди родителите си. Той непрекъснато ги получава, непрекъснато им казва как да живеят, какво да ядат, как да пият, кога да пият вода, какви лекарства да взимат в случая на хранителни добавки, защото ние не харесваме фармацевтичните решения. И въпреки, че той си го знае, въпреки, че е виждал матрицата си, въпреки, че от различни места му се казва, отработвали сме родова карма, това е моя тема, затова не случайно се задържах много времето, защото това е моя тема, която аз така а, отработвам от доста време и смятам за много важна. И въпреки, че той всички тези неща ги знае, той продължава да си гълчи, както се казва.
Така казах ви за кармата на миналите животи. Така. И да речем, че тук до тук тези неща, надявам се, горе-долу да ви станаха ясни. А, сега а, стигаме до предназначенията, които са ето тези тук три таблички. А, първата част показва нашето предназначение в първата част на живота ни съзнателна. Да речем, че първите 20 години ние съзряваме и да речем, че след 20-та ни година, бих нарекла 20 до 40, е първата ни съзнателна така първият съзнателен период в нашия живот. И всъщност тези цифрички тук, това, което е 22, ни показва а, предназначението ни в периода от 20 до 40 годишна възраст. А, и това е един период, в който човек търси себе си и се опитва да разбере кой е в действителност. Понякога се сблъсква с много трудни уроци, постоянно е подложен на проверки, нали, дали е готов да изневери или да открадне, да предаде, дори защо не и така негативни аспекти. И това е един период, в който човек напипва своите граници и период, в който решава какво иска да прави в живота си и какъв иска да бъде добър, лош, дали иска да се усъвършенства, знания, умения и по какъв начин. Това е един период, в който придобиваме опит в различни сфери на живота си, изграждаме отношения в семейството и сред обкръжението си. И това е един от така добрите периоди, в които човек се жени и ражда деца. Небето тук показва нашите, в случая ето тази 14-ка, показва нашите духовни задачи, а пък Земята тук, нашите осмицата, нашите материални задачи. Когато и двете се изпълняват хармонично, човек се усеща цялостен, изпитва вътрешно щастие, духовната енергия захранва душата му и му дава усещане за удовлетворение и баланс. Ако нещо липсва, пък се проявява чувство на удовлетвореност и проблеми в отношенията. Тук вече ви споделих, че от 0 до 20 години се счита за детство, което душата няма конкретни задачи или социални предназначения, просто си минава леко и безгрижно и често след 20 годишна възраст се случва рязък обрат в живота. При мен също се случи така. Бих разделила живота си до преди 21 и след 21. Второто предназначение, ето тук, то си пише и отгоре, социализация. Това е нашите задачи в социума. Това е период от 40 до 60, предназначението ни в периода от 40 до 60 годишна възраст. След като човек е осъзнал кой е, научил е определени умения, изградил е семейство, тогава настъпва моментът да се реализира и в обществото. Това е времето, когато трябва да сподели натрупания опит и знания с хората около него. А социалната реализация включва взаимодействие с хора, които носят специфични уроци и задачи, свързани с определени енергии. И когато изразяваме добре тези енергии тук, които са описани, разбира се, много подробно в анализа на матрицата на успеха, няма да спирам кой знае колко на тях, когато сме успели да реализираме тези две
в случая и три цифри в своя живот числа, енергии, то тогава ние се чувстваме спокойни, удовлетворени и успешни, естествено, в живота. И съответно ни се връща а, това като под формата на благодарност от хората и също и материални блага. Разбира се, ставаме финансово устойчиви. Когато даваме на другите, то няма как и да не получаваме обратно. И това е една душа, когато сме реализирали тези аспекти на мъжкото и женското в обществото, в себе си. А, а, и то душата ни е спокойна и защото първата част е намерила себе си, а тук вече, след като се е намерила, е започнала да дава обратно към социума и съответно получава баланс, удовлетворение от живота, който води. И тази цифричка тук, тя е сбор от тези двете. И това е нашето духовно предназначение или предназначението ни след 60-та ни година нататък. Тогава вече намерили себе си, раздали се на хората, ние вече сме готови да се раздадем и за Бога. Започваме да търсиме пътя към Него, пътя към вътрешния си аз, висшия си аз, търсене на духовност. Някак си осъзнаваме нашето духовно предназначение, след като вече сме дали всичко навън, то вече съответно сме готови да изпълняваме и нашите духовни задачи, след като сме изпълнили и тези към социума. А, и общо взето това е. Има тук още няколко линии, за да ги споменем. Това е линията на благополучието, която да видим точно. Да, както споменах, това е линията на нашето финансово благополучие. Тя се изчислява, ще я видите подробно в анализа. Какво друго? Какво друго още да ви споделя? Така, както казах, това са нашите таланти от Бога. Нашата сексуалност също се определя ето от тези три цифрички тук. Те също са важни за анализ и съответно ги има в подробно описани в цялостния анализ по матрицата на успеха. Това е една цифричка, която показва а, нашият капацитет чисто финансово, нашите взаимоотношения също така. Тук във всяка чакра, както ви казах, седят различни органи, системи и според цифричките на физическо, енергийно и емоционално ниво можем да определим всяка чакра, за кои са съответно предизвикателствата, които
които има и как да ги преодолеем, за да бъдем здрави и съответно и естествено хармонично, енергийно, цялостно пълни и как да съответно да засилваме своите силни страни. Определят се 7 чакри и 8 общи енергии, така, които отразяват общо състояние на организма. Дори може да се прояви като алергии или нещо свързано с някой определен орган. Може да намерите, ако вие имате хронични такива неразположения в някои от тези органи, то може да видите кои емоции, кои енергии отключват тези неразположения и съответно да ги премахнете от своя живот. Така че това е изключително, изключително полезно нещо. И съответно здравето е една много важна част от нашето щастие. И е важно да обръщаме внимание на желанията и нуждите си, за да бъдем физически здрави и да избегнем физически прояви на дисбаланс. Както вече ви споделих, ако потискаме своите емоции, то съответно няма как да бъдем и здрави и финансово, и щастливи, и в взаимоотношенията си щастливи, когато не сме пълноценни. Има много програми, които са описани изключително подробно в матрицата на успеха. Прегледайте си ги, защото е много важно. Имате и изчисление прогноза на годината, в която прогноза са ви дадени за следващата година, дори повече, много важни насоки, кои са сферите, които бихте могли да се развивате добре, кои са предизвикателствата, които може да срещнете. Препоръчвам да ги погледнете и тях. Пълна матрица на успеха за годината, дата по дата, може да си поръчате допълнително, след като зададете въпрос, тъй като не знам кога ще гледате видеото и каква ще бъде цената. Тя непрекъснато се увеличава. Ако сте в началото, хващате това видео, то ще бъде на по-достъпна цена и с времето постепенно ще се увеличава, така че не отлагайте, си поръчайте своята прогностика за цялата година, месец по месец, за да знаете кои дни са подходящи. Ако се занимавате с някаква професия за пускане, примерно, ако имате личен бранд, нали, кога са подходящи дни за продажби, за пускане на реклами, кога да внимавате, кога да се пазите от измами и така нататък. Много интересно, така че препоръчвам горещо и това. А също така може да си поръчате на много символична цена и насоки в кои сфери през 2025 година е сега. Не знам кога ще гледате това видео, но кои сфери за тази година в живота вие сте чрез кои сфери ще се разгърне вашият финансов поток, вашия паричен потенциал, през кои сфери ще забогатеете, с какви занимания са подходящи за вас да развивате в точно този период. Искам да ви кажа, че на мен ми пише нумерология и астрология и наистина в момента, в който пуснах само едно стори за матрицата на успеха, аз вече събрах няколко поръчки. Така че това е нещо, което наистина много с лекота ми се случва и с голямо удоволствие го правя. Нещо, което не всеки има късмета да учи своето нещо. Така че препоръчвам горещо, ако се чудите в каква посока да поемете или не се чувствате щастливи в посоката, в която вече сте поели, то да си направите един такъв анализ, да видите кое е това нещо, което ще ви отключи вашият потенциал. Имаме също така и матрица на взаимоотношенията. Нали, една двойка между двама души. Простете, между двама души каква е
колко силна е връзката, каква е мисията на една връзка като двойка, нали, какво трябва да дадат на света, къде са техните предизвикателства, как да ги преодолеят и всички тези интересни също много неща в тази посока също допълнително може да си поръчате. Казва се матрица за съвместимост. Мисля, че изпускам нещо, но общо взето това е. Има нещо ново, което тук не го видях описано в моите записки, но искам да ви го кажа, с което също ще намерите в анализа на матрица на успеха, тъй като загаднах за личния бранд. То там ще има описано много добре според вашите таланти, според вашите нали, предопределености в този живот, кои са м- сферите, които са подходящи за изграждане на личен бранд. С какво хората ви виждат, с какво се отличавате, на какви сфери да работите, да наблегнете, така че хората да им бъде възможно най-много полезно и вие да дадете максимума като полезност, като информация на база именно тези анализи. Също ще намерите в анализа и как би изглеждал вашия потенциален идеален партньор, естествено не на външен вид, но като качества, като характеристики. И също други интересни посоки за взаимоотношения. Така че имате една пълна картинка в матрицата на успеха за вашето финансово, здравно и нали, състояние и също така състоянието на взаимоотношенията ви, къде да наблягате, къде да не наблягате и всичко това описано много подробно и много ясно, така че да ви стане ясно и на вас. Това, което може би трябваше да започна с него и най-честият въпрос, който получавам от вас е защо някои неща в анализа се повтарят. Щом някои неща в анализа се повтарят, като ето примерно при мен тези десетки, седмиците, също имам 11-ките ми се повтарят, това 18-ките ми се повтарят. Ето виждате и тук имам и тук 11-ка, и тук 11-ка, и тук. Когато една енергия се повтаря и то на различни места, то значи имаме да отработваме повече от нея. Все пак тук работим само с 22 енергии. Нормално е те да се повтарят. Но където се повтаря, където виждате, че един аспект се повтаря в различни сфери на живота ви, и в взаимоотношенията, и в личните ви качества, и в финансовия ви поток, и в дарбите ви, нали, навсякъде, щом една цифра се повтаря, то трябва да наблегнете на нея. Не я подминавайте, прочетете я всеки път от начало до край, защото това е нещо, върху което трябва да наблегнете. Това е нещо, което трябва да отработите в този живот. Нещо, което имате по-силно като дарба изявено или по-силно като негатив изразено. Внимавайте, гледайте, четете, питайте ме. Няма никакъв проблем да зададете всичките си въпроси. Може да го направите както по телефон, така и всъщност предпочитам да е или с гласово съобщение, или написано като съобщение. Аз ще ви пращам отговорите под формата на гласови съобщения, защото разбира се за мен ще бъде по-лесно. И съответно така ще може хем вие, хем аз да използваме удобното за нас време и да обърнем внимание на 100% на това, което аз имам да ви кажа и вие имате да ме питате съответно. И понеже искам да е възможно най-малко ангажиращо от към време, както за мен, така и за вас, смятам, че това е един формат, който е така лесен за приложение. Общо взето това е. Ако имате някакви въпроси, ще оставя контакти в анализа, във вашия анализ. Ще сложа моите контакти,
където може да ме питате, може да поръчате също и някои от другите анализи, ако ви е грабнал и ви звучи точно като за вас. И ви пожелавам едно прекрасно пътешествие навътре към себе си. А, четете, прилагайте, не отлагайте и работете върху себе си, защото това е най-важното, което сме дошли да правим на Земята. Това е едно училище. За мен Земята е едно училище и ние сме тук едни ученици, които се учим как да бъдем по-добри. Не случайно тази прословута реплика да бъдем най-добрата версия на себе си. Да, ние сме тук, за да а, разширяваме нашия кръгозор, нашите умения, нашите знания, това, което даваме на света, защото се чувстваме най-щастливи, когато даваме и съответно когато даваме, то пропорционално се връща към нас. Така че имайте прекрасен ден, вечер, нощ, когато и да гледате това и ви очаквам с вашите въпроси. Надявам се наистина това да е и вярвам, че това е моето намерение, това да е всеки да види, да чуе, да разбере точно това, което е за него и да го приложи по най-добрия начин за него и за околните в своя живот. Мен, Марта, обичайте се и бъдете обичани и а, ви очаквам в следващия ни анализ и следващата ни матрица на успеха. От мен приятно четене!